Музикалният отдел на Божията църква произвежда нови песни с небесни и красиви мелодии, които отекват като всеобщ език. И те биват споделени със света чрез искрени и страстни изпълнения на оркестъра Месия. Трогателните моменти на единство чрез нови песни са заснети във видеоклипове и споделени с всяка Божия църква по света. Видеоотделът на Божията църква е установил система, използвайки оборудване за предаване на живо и заснемане. Те управляват всички аспекти на процеса на видеопродукция, което им позволява свободно да произвеждат широка гама от видеоклипове. Отделът за публикации превежда и издава всички публикации на езици от целия свят и разпространява любовта на Бог Елохим до всяко кътче на света. Сгради за настаняване в европейски стил бяха построени за членовете, идващи от чужбина. Те осигуряват уютно място за отсядане, подобно на комфорта на майчина прегръдка. За чуждестранни членове, посещаващи Корея за изучаване на Библията от различни страни. В теологичната семинария, предназначена да олицетворява величествения образ на бащата, се осигурява обучение за целия пасторски екип. Пасторският екип на Божията църква непрестанно разсъждава върху действията си и прилежно изучава Библията, стремейки се да не стават самодоволни. След 4-годишно обучение, те отиват в чужбина да проповядват благовестието всяка година. Това е международна организация, която обучава цивилни дипломати. Институтът за обучение Джунисън, вдъхновен от величествения дух на бащата, прегръща от все сърце ученията на благовестието. Институтът за обучение Донгбек, разположен в близост до централния офис, се превръща в нов център за благовестието, грижейки се за обучение на членове от чужбина и тези в района на столицата. Институтът за обучение Елохим се намира в красивия планински регион Йонгдонг и изглежда като орел, предпазващ яйцата си с криле. Този институт се занимава с преподаването на Библията и представянето на Корея на чуждестранните членове, като работи съвместно с Института за обучение Окчон Гуенткъм. Институтът за обучение Гуенткъм се намира в Окчон, известен като родния град на изкуствата. Този институт е признат за отличните си съоръжения в Корея, позволяващи му да бъде домакин на големи събития с повече от 15 000 посетители. Той се превръща в забележителност в Корея и по света чрез посещенията на чуждестранни членове и разширява репутацията си по света съвместно с Божията църква.